И всички са тези. Ще има смисъл. За първи път във Малко започват своите набези по тези дени през 4 век. Така че тези събития наистина са се случвали по това време, тук и по тази земи. Стефан ще го за да могат да защитят своя ръкат, който е паднал в битката. Те трябва да защитят неговата чест. Неговата ръка. И сяват. Тъпи че ли, аварите слабихте своята ръка. Сега, когато римените не могат да разчитат толкова на своето командване, те ще бъдат разкърпани. И това именно ще използва на парите. Что ты держишь? Что ты сейчас?
примерно се регламентите се оттеглите на прогреса, а ваните се възползват и вече етабуват оглобеният път със стени. Вече не правят всичко възможно за добра за вътре и да принудят римените да се откажат от това плаване, от това своя бъдение. Както обичаме да казваме в наша рана, преди Бога, за тиши. Така и сега, всичко ти ги изкупава, но това друго ще се разбира. Абалите, на мене не се да е обидевате. Бога се прегълне. Като събърна. Вследствие на честите и нападения на вълните и този период. Милите, капене, скута! Милиските бойни машина се отпетна в днешните земли. Майка отдава почет от един друг. Ветери на актерски групи, които направите възможно тези събития да учиват от вас. Това са групата Ветери на актер от град Свищов. Първи италийски регион. Горещият аплодисмент е за нашите приятели Багатлер. Това е нашата най-добра група за прагалдински възстановки. Тяхното облекло се сработва и всичко от тях, както облеклото на Първи италийски регион. Това са едни истински ентусиасти, които пресъздават историята. И правят възможно вие, скъпи приятели, да станете свидетели на истина на тези събития, които ще се развиват точно при вас. Много си има много хвите. Ако вас, ако вас, вие си малко ще може да усетите. Des!
Bravo.